29 юни. Приключваме с единицата и започваме с двойката. Юни месец. Интересно. 6 ще премине в 7, защото юни ще стане юли, но понеже сме в годината на четворката, 1 ще премине в 2. А съответно, ако си спомняте, 6 това беше Венера. Можем да кажем, това е пътя на Венера. Метода на Венера, 7 пък е Кето. Може да кажеш, това е сянката на Луната. И тази седмица ви предлагам да работим с настрой. Настрой, английски тюнинг, подравняване, тониране, някои казват, акордиране. Мисля, това да е работа ни тази седмица. И съответно, преди да пусна поредния ритъм или поредната музика или музикална идея или илюстрация, хайде да си помислим или да ви помоля вие да си помислите към какво искате да се настроите. Към какво искате да се настроите. Така, например, ви сте буквално интуитивно. Добре. Ако нямате отговор, не е свършило, дали? Ще има още. Оставя музикантите някъде там. Музикантите съм аз. Но, спомнете си, миналата седмица работихме с какво работихме всъщност? С последователност. С издържаност. Тази седмица ще работим отново с темата за подравняването, акордирането и не знам вие как сте, но аз си мисля за героите. И понеже днес правих упражнение с синоними и антоними на 2 юни. 2 юни за мен означава герой, означава климакс. Климакс на български би трябвало да означава връх, би трябвало да означава връхна точка, на английски е климакс, т.е. най-еуфоричната част или най-издигнатата или най-крайната и сюблимна, можем да кажем, сюблимен момент. И странно, може би съм се объркал и аз от едно време. Любител съм на сюблимни преживявания или на най-висши преживявания, най-екстатични, най-екзалтирани. Някак си Ботев ми отговаряше на настроението и в един момент, когато открих Христо Ботев, сякаш открих и вкуса към най-извисеното. Защо го казвам? Защото подравняването към героите за мен е естествено. Тоест аз търся най-добрия и търся най-добрите и обикновено гледам да се закача за тях. Да се подравня, да се настроя на тях. Нали? Казваме строй. Китарата има строй, пианото има строй. Най-различни инструменти биват настроени. Може да е, особено струните, разбира се, лютня, цитра, окей, има ли смисъл да давам повече примери? Ние сме настроени на нещо или на някого. Въпросът е на какво. Например, аз отрано разбрах, че не искам да се настроя на тази реалност, която ми изглежда реалността на другите или
не знам, реалността на вестниците, реалността на множествата. Просто действително от ранна възраст знаех, че това не е моята реалност. И не знам дали отказвах да се настроя на нея, но със сигурност търсих нещо друго. И до сега гледам, че имам този мотив в ежедневието си, не просто в седмицата или в месеца, в годината. Просто стремя се към това, което е най-доброто, best, highest. Може да е някаква форма на заболяване, може да е някаква форма на... как се нарича това нещо? Wannabe. Искам и се и на мен, нали? Искам, кандидат съм. Но вероятно има различни случаи. Вие как сте? Вие към какво се подравнявате? Към какво сте се подравнявали в момента? Масата, множеството, шефа, приятелчето или човека на чина? Вероятно е свързано и с количеството кортизол в тялото или адреналин, нали? Защото, не знам, нали си спомняте, кортизола беше свързан с страха, с плахостта. Аз съм имал силни такива, как да кажа, кортизолени навици, но в един момент адреналина ми се качваше и в каквото и да се впусках плахо, след време ставах, меко казано, смел, дори безразсъден. Особено ако намеря нещо, което ме екзалтира, особено нещо, което ме вдъхновява, увличаме. Изведнъж тази плахост или това бягство в един момент се превръщаше в неконтролируема, не знам, даже не би го нарекал борба. Може би издригвах или избухвах. Сигурно и при вас е имало нещо подобно, но допамин, адреналин, това са такива, казват, не знам как ги нарека, химикали, хормони, някакви реакции или съответно генериране на някакъв вид вещество, което ни кара да се чувстваме по определен начин. Сега, въпросът е корелация или каузалност, т.е. има някаква връзка или има причинно-следствена връзка, това е друга тема, но вероятно едното върви с другото. И така, аз се равня по героите си, особено героите, които ме обличат, героите, които ме карат да се чувствам смел, вместо да се чувствам страхливец. И много интересно, че като се настроя на героите си и забравям, че съм страхливец. Може би го има, може би го няма, не знам как е при вас. Връщам се пак на 2 юни, може би заради това, което прави днес, съм повлиян, но не е ли това? Не сме ли всички ние повлияни? И ако не започнеш от сутринта да се влияеш с това, което искаш и това, което смяташ за добро, например, да се впуснеш в преднамерена мисъл, преднамерен размисъл, т.е. не искам нещо да ми се случи, а аз да почна да мисля за него евентуално или да реагирам, а си поставям задача за какво да мисля, поставям си задача на какво да реагирам, поставям си задачата върху какво, нали, ще се рефлектирам също. Нали? Латински термин медитирам, рефлектирам, т.е. върху какво да размишлявам, какво да съзрецавам, аз себе си в какво да се оглеждам и съответно какво да оглеждам в мен. Например, да оглеждам себе си в героите и героите в себе си. Единицата, това са нашите примери, това са нашите парагони, образци. Предполагам, че не случайно всички учим история, национална история, за да намерим тези национални образци. Предполагам, че затова учим и литература, за да научим тези гениални или пък възможно най-талантливи, изтъкнати, признати творци, за да се настроим на тях. Те да са нашата единица, ние да сме тяхната двойка. И вижте как интересно се вързва шестицата. Шестицата е изкуствата, нали? Литература, поезия, естетика, но през естетиката, през поезията, през някакъв вид литература ти имаш възможността да минеш към етиката. Всъщност тази етика, която е вътрешна за автора или е вътрешна за неговия, да речем, лирически аз, главния герой, изведнъж става наша етика. Защо? Защото може би тъкмо заради естетиката, заради красотата, заради тази приповдигнатост и това, което нарекохме и сюблимност, крайност, екзалтация, интензитет на емоцията в това произведение, може би заради метриката и мелодиката, в един момент това чуждото става наше. Може би ние се взимаме за някого и може би пък и това да е инженирано. Да е инженирано, може би просто е случайно. Знаете ли, дори да е случайно първия момент, после се превръща в нещо инженерно, нали? Защото със сигурност всеки автор, включително и Ботев, който започнах, за когото започнах да говоря,
Той има предвид, например, своите съвременици, но малцина са тези, които предполагат, че след 100 години или 120, 150 години ще бъдат изучавани в училищата. Така че, ако този, който е писал, е мислил едно и не го е инженирал, примерно, за поколения наред, то тези, които са свързани с министерства, нали, с методи, с програми, при тях вече е инженирано. Да. Ето ви седмицата. Седмицата може да е инерцията. Инерцията на опадъка. Но може да е инерцията на възхода. И всъщност, не е ли това смисъла да изучаваме героизма? Не е ли това смисъла да изучаваме изтъкнатите таланти? Не се ли настройваме на тях? Не са ли това нашите камертони? Естествено, това са безкрайни разговори, безкрайни идеи, но на мен ми се иска вие да помислите за собствения си живот и съответно към какво искате да се настроите. Разберете числата си, т.е. кое е числото на душата ви, и си помислете от гледна точка на душата. Например, днес имаме двойка. Ако вие сте двойка, двойката към какво има да се настрои? Как така да се настрои? Ами, например, една ненастроена струна може да е по-ниско звучаща, или тона да е по-нисък, може да е по-висок. Може да е по-диез, вместо да е до, например, може да е до диез, или вместо ми-диез повече да звучи като. А може и по-слабо да отива към ми-бемол, например, или към до-бемол, е-си. Тоест да отива към полутон надолу. Има хора, разбира се, които разбират тези неща много повече от мен, но говорим си и вие си помислете, кога фалшивеете? С инструментите е много интересно, особено с китарите, струнните инструменти, дървените инструменти. Има температурни разширения. Всъщност, всички дървени струнни инструменти реагират на температура, на влажност и съответно те се разширяват или се свиват и това променя звука. Опънът на струните също се променя и съответно достатъчно е просто да се промени температурата през нощта, да излезе китарата от строй. Буквално само защото се е стоплило или се не знам, падане с температурите, станало е по-студено, или се е сменила влажността на въздуха, китарата вече се променя и звучи по различен начин. Не просто една струна излиза от строй, грубо казано или там, се разстройва, излиза от точния тон, който искаш от нея. Ако са 5, ако са 6, ако са 7, ако са 12 и 12-те излизат от строй. И тогава всъщност много интересно, ти имаш да настроиш не просто едно нещо, а много неща. В параметрите на живота ни, не е ли същото като струните, ние не сме еднострунен инструмент. Нали, не можеш да кажеш, искам просто семейството ми да върви или искам да се оправя с тялото си. Не става само с тялото. Нали, ти имаш много струни. Ти имаш и семейен живот, и кариера, това са две струни. Имаш духовен живот, имаш емоционален живот и част от емоционалните ти. Част от емоционалната ти опитност, емоционалният ти живот не може да бъде напълно вместен в семейния, нали? След това кажеш, добре, имам приятелски живот, значи това е още една струна. Но пак емоционалният живот не може да се събере и в семейния, и в приятелски. Някой казва, добре, имам любовен живот. И не винаги любовният живот може да се събере в семейния. И така нататък. Тоест, виждате ли, има богатство и някакси ние имаме да всичко това можем да го осъзнаем и разбира се имаме да го настроим. Аз мисля, че имаме да го настроим. И някои, примерно, се настройват към автори, обаче тези автори еднострунни или са или са 600 струни, да? Или 1000 струни. Има различни хора. На английски има един израз simpleton. На български simpleton означава прост човек или дори простоват. Не е много сложен, нали? И ако се настройваме на несложни хора, е едно, ако се настройваме на сложни хора, а е друго, нали? Питаш някого как си, добре съм. И наистина го имам предвид. Други ти казват, добре съм, обаче само по-нан, добре съм. И ти кажеш, леле, това е много сложно. It's too complicated. Не искам да занимавам, да. И така, има различни аспекти на живота. Ще минем тази седмица през всички числа, както обикновено. Ще минем в различни взаимодействия, в различни релации. Знаете, това е... Оракулите тази година са по-скоро напреднани. И понеже започнахме преди 6 години, това е много време. Или поне 5 години и половина, това е много време и вече това, което правим е по-скоро за напредените. А тези от вас, които са начинаещи, поговорете с тези познати, които са ви препоръчени. Намерете някои от нашите асистенти.
как да започнете, как да проходите, нали? Представете си едно дете, което прохожда, или човек, който започва нов спорт или танц, да пропишете или да проходите, да прокарате колело или кола, няма значение. Как да се научите да работите с тези числа като базови знания и умения, това е, мисля, че много съществено. Аз ще ви чета числата и ще ви кажа пак, освен числото на душата, имате число на съдбата. В днешния ден числото на съдбата е 3. Е, добре, от гледна точка на тройката, двойката в мен, например, по кой лунен принцип имам да се настроям, кой лунен принцип не е фалшив, но 3 вече кой юпитериански, кой юпитериански принцип не е фалшив. Едното е оглеждането, другото е разширението. Кое е правилно или кое е вярно? Това е един от основните въпроси, които тази седмица ще си задаваме. Кое е правилно възприятие? Кое е правилното рефлектиране, оглеждане, реагиране по луна? Кой е правилният емоционален отклик? Кой е добър, кой е лош? Например, да не преекспонираш, да не прекаляваш, нали? Да не си прекалено хладен, но да не си прекалено горещ, нали? Трябва да знаеш. Както с, например, с гъста на колата ти, по същия начин, или пък колелото и педала на спирачката, или каквото е там, ръчката. Няма значение. По един и същи начин ние трябва да се учим на баланс. Кое е много, кое е малко, кое е вярно, кое е невярно, кое е правилно, кое не е, кое е изкривено, кое е леко дисхармонично, кое е силно дисхармонично, кое е интересно, кое вече е прекалено, да? И тези неща са свързани всъщност с мярата. Когато говорим за настройване, ние ще трябва да говорим за пропорция и мяра. Кое в юпитерианското е всъщност, кое е добро разширение и кое е лошо разширение. Има полезен растеж, има безполезен и дори вреден растеж. Обратното на вреден растеж вече става безвреден растеж. И виждате ли, ние се обогатяваме и някак си живота ни не е толкова плосък. Той става не едноизмерен, той става многоизмерен, не е на една равнина, става на много равнини. И така, с струните, с единия тон идват доста обертонове. И има намотки, които продуцират освен базовия звук и някакъв друг. И си спомням, когато един от моите преподаватели, специално който ми преподаваше бас-китара, каза: само не забравяйте, че струната не е ми. Тя не издава тона ми, дори да е съвършено настроена. Тя издава ми плюс още 3, 4, 5, 6 обертона. Просто преобладаващия, доминиращия тон е ми. И затова наричаме ми. Този тон. Той не е само ми, то е още много неща. И ако си развиеш слуха, ти ще чуеш. И така е с всичко в живота. Нали? Ние виждаме едно нещо, но колкото повече се вглеждаме и се вслушваме, толкова повече нови неща излизат. Нали? И за гледане, и за наблюдаване, и за слушване, и за чуване, и за оценяване. И естествено всичко това трябва да ни помогне да настроим собствения си живот. И в принципните неща, и в генералните, нека да кажем, посоки, но и в ежедневието. Защото ние се настроиваме към Вселената. Преди да ви изчита трите числа на всеки един от дните, понеделник и неделя, знаете, че имаме двойно число, заради сянката на Слънцето и на Луната, или Слънчевите и Лунните затъмнения. Слънчевите са Рахо или четворката, Лунните са Кето или седмицата. Но искам да ви припомня за трите измерения. Микрокосмос, мезокосмос и макрокосмос. Микрокосмос може да бъде тълкуван по много начин на това, което е вътрешно за мен. Възприемам себе си. Кое е вътре за мен? Най-малката ми дистанция, най-малкият периметър на въздействие, например, или на наблюдение. След това е мезо, средното ниво, не? Както мезоекономически план. Мезо ниво, средното ниво. Непосредственото ми обкръжение или хората в организацията ми или в квартала, ако щете. Макронивото вече е голямото, нали, света. Например, някой не му харесва света. Да промениш света е доста по-трудно, отколкото да промениш себе си и непосредственото си обкръжение. Нали? Затова препоръката е от микро към мезо към макро. Естествено има хора, които първо тръгват да оправят света, да събарят статуи, а после тръгват да строят, то пък няма време кога да правим статуи, защото който от вас е рисувал, знае. Това са 5, 6, 7 години, 12, 14, 18 години, за да можеш да направиш някаква смислена статуетка. Нали? Останалите просто топлим пластелин и той се размазва. И в момента, в който стане горещо, и с нашата скулптурка е свършено. Така че ето по тези неща имаме да мислим. Микросвета, мезосвета, макросвета и, разбира се, промените, които можем да вложим. Освен число на душата, имате число на съдбата. И последното, третото число в тази поредица ще чувате. Третото е числото на метода и то отговаря на деня от седмицата. Тоест,
не гледаме на дните от седмица като вторник, сряда или понеделник, вторник и сряда, а не, това са методи, които ние наричаме понеделник, вторник и сряда. Припомням ви, че в древността всички дни от седмицата всъщност са били свързани с определен вид божество. Неговите проклятия, благослови, изпитания. И ако повярвате, че този свят не е напълно свършил, а ако си зададете въпроса, бе, това наистина ли са суеверия или има нещо повече там, тогава ще разберете, тези божества, независимо дали те са персонализирани или това е нещо друго, но това са пропорции, това са фини аспекти, това е някакъв вид геометрия, това е симетрия, това е мяра и тя има отношение към човек. Гледам, че много хора не са сменили имената на дните от седмицата и в народите, в езиците си остават едни и същи имената. И ако се зачетете откъде идва етимология на думата понеделник или вторник или неделя, ще видите всъщност много дълбоки корени. Това не са просто фолклорни мотиви, ще видите нещо много повече. Хайде пак да ви прочета, все пак, да не се отвличам, да ви прочета дните от седмицата и кодовете на дните, за да се подготвите, набележете си дните. Двойка, тройка, двойка и седмица. Това е за понеделника. Днес имаме вторник. Вторника 3, 4 и 9. С това приключва месеца и съответно от единица минаваме към двойка. В следващия месец ще работим с пропорцията на двойката. И всеки ден ще инструментализираме с двойка. Тоест отношението между душа и съдба. Делтата между душа и съдба. Два дена е единица, а след това става двойка. В този смисъл двойката ще бъде по някакъв начин и покровител на следващия месец. 1, 3 и 5 е срядата. 1, 3 и 5. И четвъртъка 2, 4 и 3. Буквално като тотото, буквално като лотарията. Ако сте играли някога на тото или на лотария, знаете, искате да разпечелите. Не всеки от нас тръпне. Има някаква неповторима тръпка от това да се срещнеш с съдбата и да ти провърви. Петъка, тройка, петица и шестица, сълдата, четворка, шестица и осмица, неделята, 5, 7, 1 и 4. Ако си чуете числата на душата, съдбата, познайте числа, това означава този ден ще печелите. Ако пуснете фиш, печелите. Тези от вас, които помагат на роднините, тези от вас, които имат клиенти и им помагат да работят с числата, отбележете си на картата кой ден за кого е подходящ, за децата ви или за партньора ви или за родителите. Кажете им, хей, използвай този ден, е добър за тебе, оправи това, оправи онова, ето ти искаш да постигнеш нещо, хайде, това е добрият момент за тебе. И така, подравняваме се тази седмица и подравняването ще бъде в много измерения. Кое е вярно, кое е невярно, кое е добро, кое не, кое е красиво, кое не е. Толкова красиви философски теми, поетични теми, естествено през естетиката ще стигнем и до етиката. Отново и отново. Благодаря ви, че сме заедно, благодаря ви, че предавате нататък щастлива и успешна седмица. Аз ще продължа с това, което чуваме. Между другото, това е втора степен, пета степен и първа степен. И много от композициите в световното музикално наследство са базирани на това. Двойка, петица, единица.